Меморандумът на Продължаваме промяната Демократична България към ГЕРБ разклати управлението и пътя към ротацията. С документа те искат регулаторите да бъдат разделени между двете управляващи партии, а при смяната на властта Денков да бъде външен министър. Този подход е арогантен. Този подход е неприемлив. Този подход прави ГЕРБ в невъзможност го изправят да подкрепи каквото и да било. Този меморандум не е ултиматум. Този меморандум е започване на прозрачен начин, отворена наша позиция към ГЕРБ, за да стигнем до разбирателство. На практика представлява покана за преговори. Но докато написалите меморандума виждат възможност за разговори, ГЕРБ смятат, че сме по-близо до избори. От това, което са написали първите 10 реда, тях ми ги прочетоха, изборите 2-1 са абсолютно логичен завършък на тази некоалиция. Кирил Петков си раздържиме държавата на две. Съдебна власт и регулатор. Това ми предлага. Третият партньор, подкрепящ властта, също видя в меморандума поделяне на държавата. Мислих, че те се шегуват, че наистина ще пускат да си делнат съдебната власт, да си делнат службите. Виждаме всичко вътре. Няма нищо за хората в това нещо. Нали, това си разбира се, ГЕРБ да си преценяват, ние сме казали, че не участваме в това. Няма нищо за хората, има само делкане на служби, делкане на прокуратура, делкане на съд, делкане на антикорупционна агенция. Под Продължаваме промяната Демократична България обясниха. Не искаме да сме във властта, само за да сме във властта. Искаме да сме във властта, ако продължава промяната. Антикорупционната промяна, съдебната реформа, хората трябва да бъдат защитени. Българското общество към днескашна дата не желая избори, ние трябва да се съобразим с това обстоятелство, но ако не може да постигнем споразумение, в крайна сметка това е единствен изход. Спорът за меморандума се включи и опозицията, но със съвет. Ако изобщо ГЕРБ седнат на преговори по този меморандум, означава, че той е поставил напълно партията си ГЕРБ на колене пред ПП и ДБ. Каква ще е съдбата на управлението, ще стане ясно в следващите дни.